Здравейте, приятели! Днес ще играем най-новата версия на Minecraft. 15.1. Както виждате долу във ъгъла. Всичко е много ново. Абсолютно всичко. Ето, има Store. И тук има Skin Packs. Скинове. Има Texture Packs. Само два са. Но скоро ще излязат още. Ще играя с Яси, брат ми, на нови езици. Има Sign into Xbox Live. Ще имам Xbox. Чакайте маничко. Обаче няма да го правя сега. Но отново така, Achievements не сме се логнали. И има Realm, Friends. И сега ще влезем в най-новия ни сервер, който направихме, Експлорващи. В този сервер най-много копахме, събрахме много Iron и Coal. Сега съм с дървена кирка, не, каменна, защото очаквам брат ми да влезе в играта. Чакайте малко. Разбира се, няма много дълго да го чакаме. Чакаме го само 5 минутки. Ако не дойде по-рано, няма да снимем с него. И както виждате в инвентара ми, аз играя за влез, имам само дето командите, като ги пиша, не стават. Четвърти левел, почти надминат. Ето, брат ми влезе. Това ми е инвентара, защото експорвахме на лава там. Тук честовете още не сме се разпределили нещата. Имаме дробен чест, Iron, всичко имаме. След мъничко с брат ми ще ви покажем. И там, където експлорнахме преди малко, имаме малка фермичка, където си направихме такова. Имаме също и в най-новата версия имаме бутала. Коне имаме. Коне. Можем да яздим прасета с въдици, с моркови. И сега е време да ви покажа, брат, скелет с фалшивата Diamond броня. Много хора го мислят, че с истинска Diamond броня. Но това не е така. Вие ако се загледате в него, ще видите, че не е така. Я ставам малко него. И като си сложиш Diamond броня, се едно, че е фалшива. Нали, много лечи, извинявай. Голям фен съм на Данти, имам и други. Разбира се. Тук най-вече изцеляваме и се надявам повече от нашите приятели да се съгласят да играят някой дни. Не. Най-хубавите работи. Почти винаги ходим в мините да експлорваме. Няма толкова много дърво, но днеска в клипа мислиме да съберем повече дърво и да направим нещо. Примерно, и само да ви кажа един съвет за Майнкрафт. Като вече имате мина и събрали много камък, примерно като нас, много камък. Ние цялото си го използвахме това за покрива. Къщата ще ви покажа отвън. Като вече имате мина, си копаете вътре. Цялото дърво го правете на пръчки. Не е цялото, разбира се, ще ви става малко за резерва, както и на нас сега не трябва. Но просто искаме така да ни клипчето. Нали аз? Украсили сме си къщата на Илан и Ясен. Казвам Иланчо в Minecraft английски. Можете да ме потърсите в моя канал Йойо Видеос,
който не винаги се открива, даже аз не мога да си го открия от другите устройства, на другия акаунт. И селската най-вече много обичаме да оцеляваме. Това ни е целта. Ето не имаше семена. Казаното в най-новата версия е, че ни падат семената. Имах чест. Ще ми дадеш ли малко? Защото семената ги няма вече. Смятах, че знак нямаме семена. Имам само две. Вече този клип искам да науча няколко мои приятеля. Окей. Много хора питат защо Майнкрафт е толкова странен. Защо е квадратен? И защо толкова много материали има? Не само да ви кажа, защото това ви развива ума. Майнкрафт е пъзел. Осмисля един пъзел, където достигаш постижение. Играш с приятели и ти е забавно. Трябва ти пшеница. И такова си трябва. Отказваш. Трябва ти пшеница и седло. Ние, често казвам, не знам как се прави седло. Но този клип, повтарям отново, го правя за няколко приятеля. Единия се казва момиче и се казва Аделина. Пък другия е Димитър. Ето тук. Това също го експлорвахме, обаче тук намерихме ужасно много зомбита. Искаме пак да влизаме там. С брат ми ще ви покажем експлорнатото. Преди да започнем клипа, който го направихме. Само мога да ви кажа, че като ни свърши времето за игра на таблет, баба ми сигурно ще ми извика. И трудно да се спира клипа тогава. Ето. Тук експлорвахме. Опа. Тук експлорвахме, намерихме доста кол. Ето тук цялата лава, която намерихме. Абсолютно цялата, не сме копали там навътре. Но сме сигурни и че там има неща. Тук брат ми е копал, тук ще му излезе от някъде лава. Съм прав, не напишете. този клип ще бъде твърде тежък за Viber, защото там качват само с 200 мегабайта. И това ще стане повече от 10 мегабайта, защото трудна работа. Да се спре точното място да се изчислява. Аз само завърших трети клас, не съм някакъв. Така, и сега Яси, айде вече да такова. Да взем дърво. Добре. Вземи си такова. Чуди се от кога си направиш това, нали? Пухавичките Говно. Има ли нещо малко за мене? Не. После целия айрон да вземе. Ще обера. Добре, ето. Сега ще дам това. Само шлем. Само шлем? Да, само шлем. Бъгна ми се Майнкрафт. Бъгна ми се Майнкрафт. Нищо. Ела тук, бе. Чакай малко, бе. Вземай си шлема. Чакай малко, бе. Кога ще ти го взема? Айде, бе, човек. Искам да оставя семената. Айде, взимай. Говно. Ако искаш да вземеш, искаш. Ми идвам. Остан във има нищо, ние не се притесняваме. Тук в този район не се спалват много зомбите. Се спалват много зомбите и такива работи. И сега, и аз не ти взели брадва. Ай, взимай. Спече ли сте плод? Дървото много си забравям. Кога да съм изпъкал? Това... Сандър. За едно стъкло. Не, слави го, бе. Вземи го от печката, го служи на врата. Няма печка.
В печката го няма. Няма го в печката. Значи не съм го сложил. Защото е с мен. Не си никога вода. Вода ли ти искаш? Да. За какво ти е вода? Купих вода за... За какво ти? За За какво ти? да се тая лава. Лава не намери, бе. Ти си огасил? Абе, ти си огасил. Все едно кой е огасил. О, ма трябва ни... Браво, изгорях ти айтемите. Браво на теб. И аз и тук, що се разби. И му няма айтемите. Заради него ги изгубихме. Изгубихме с една Ерен Кирк. Ай, карай, нищо, пак ще си направим. Стига, бе! Човек, престани. Какво си ти направил? Стига, бе! Престани, бе! Какво си? Ще провалиш клипа ли? Ще провалиш клипа. Стига, бе! Стига, бе, човек! Обаче ми взимай нещата. Аре! Бие! Стига, да, бе. Дай ми ги веднага всичките! Чакай, бе! Не, дай! Дай ми нещата, бе! Чакай, бе! Прави слагай често ми ги върни. Сега само като умре нещо, винаги трябва да убия някой. Трябва да се разправяме. Айде, бе! Айде, бе! Върни, дай! Айде, бе, върни ми другите неща! Трябва да се... Дай ми ги, сега пак ще ги изгубиш. Трябва да угасяваме. Добре, дай ми ги нещата. Абе, не искам кофата с вода, бе, дай ми другите неща. Взел. Дай. Как слезал? Влизал в филмата. При мен. Само сега, ако ме изръсиш долу. Така ще ме убия, че... Аре, бе, той не е най-хубавия мап, защо го разрушаваш сега? Дей. И да угаси лавата. Добре, му ми дай нещата. Чакай сега, къде е тая лава? Ей, Точно там ли я намери? Угасва и повече няма да идваме тук. Дай. трябва ни диаманте. Дай ми, ще намеря диаманте. Дай ми нещата, бе. И кирката ли сам изгуби? И кирката ли ми изгуби? И кирката ли ми изгуби? Кажи, бе! Къде си вика, всичко няма? Гадно, бе, ясене. Проваляш клипа. Да, браво, взе си го. Дай. Аре, бе! Хвърли ги по-високо, бе! Ай, мърдай! О, ес! Дай! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе, стига! Ай! Добре, Бе, стига! Дай! Добре, дай! Дай. Не! О, ес! Дай! Дай! Не! Не! Дай! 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 Мре! Дай! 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 Yes. Той ясен е много злобен. Винаги иска да ме дразни. Ама абсолютно винаги. Винаги иска да провали цялата игра. Винаги иска да провали цялата игра, която не се си измисли. Ама абсолютно винаги. Хора, където се на него, че провали. Че той провали клип.
Най-смешната птичка. Ако ясен е ужасен, моля напишете в коментарите. И така. Сега заради него трябваше да си взема айтема и... Ясен, ужасен. Сега как се върна вкъщи? Чупа. Винаги проваля всичко. Не ми е чудно, що. Сега най-хубавия свят ще да ми го провали. Изгуби цялото оборудване го изгуби. Имаше в него Iron меч, Iron кирка. Даже моята Iron кирка беше взел. Или не. Губи ни почти всичките ресурси. Даже целият Iron го изхъби за нищо. Докато не започнахме да снимаме клипа, той нищо не беше провалил. Не знам, харесвам му на Майнкрафт, но какво му има? Дарил си главата някъде като малък, не съм го наблюдавал. Има 3 години разлика. Няма що да се караме, но той предизвиква всичко. Добре хора, като се оправим с брат ми, ще довършим клипа като втора част. Окей, бай!